Има един момент, който не може да се види, но може да се усети. Когато родовата болка е била изказана, когато думите, които са мълчали с поколения, най-после излизат на повърхността, когато някой не се оплаши да каже да, това се случи и няма да продължи, тогава нещо в полето се променя. Тежестта, която е била носена толкова дълго, изведнъж става по-лека. Не защото е забравена, а защото е видяна. Болката винаги е искала това. Не да бъде отречена, а да бъде почетена. Поколения са носили тежест, която не е тяхна. Живели са наполовина. Обичали с предпазливост. Избирали с чувство на вина. Но когато един човек избере да слуша с отворено сърце, родът въздъхва. Не се чува звук, но нещо във въздуха се разтваря. Това не е край. Това е ново начало. Човекът, който избра да види, не се превръща в спасител, а в проводник. На истина, на мекота, на чистота, в което повече не е нужно да се повтаря старото. След това се раждат нови деца, които не носят, а създават. Раждат се нови избори, не от страх, а от свобода. И когато някой каже, аз вече не нося чуждото, родът въздъхва и започва да живее. В един род имало човек, който злоупотребил с властта си. Мъж, съпруг, баща. С годините той не просто изгубил емпатия. Той се превърнал в енергийна сила, която наранява. Тормозил съпругата си не само с думи или ръце, а с постоянно присъствие, което смазва. Отнел и гласа, изтрил границите й и я оставил в живот, който не бил нейн. Но енергията, която се ражда от болка, не изчезва. Когато такова насилие не бъде видяно, признато или поправено, в рода се нарушава редът. Родови закони са прости. Всеки има място. Всеки носи отговорност за своето. Когато нещо бъде нарушено, се създава дълг. И ако този дълг не бъде изплатен със съзнание, той се предава. Не като проклятие, а като вибрационна памет. Внуците започват да носят емоции, които не разбират. Жените в рода имат усещане, че любовта е опасна. Мъжете, че не могат да обичат, без да губят себе си. Така се ражда енергийният блокаж. Това не е наказание. Това е опит на рода да върне баланса. Но ако никой не проговори, болката става сянка. А сянката – енергийна стена, която спира потока на любов, подкрепа и лекота. В този род вече не тече чиста връзка между мъж и жена. И не защото хората не се обичат, а защото енергията помни болка, а не уважение. Нарушеният ред създава поколение след поколение, които търсят без да намират, защото не търсят от своето име, а от името на онази, която е мълчала.